нашето поколение има много сериозен проблем и това е той. Капака на колата стори, пуска майбаха. Ау! Мазна! Ти за 24 часа ми ставаш личен асистент и ще носиш убийство. Ако искате Анди да го направим. Много от моите хора днешно време почват да затъпяват буквално. Те гледат абсолютни тапизми като цяло в интернет. При тях е това, че те почват да не мислят с мозъка си и разчитат на това, че някой се ще им дава това. Те буквално разчитат на мама и на татко за всичко, а не да застанат да научат някое умение, да почнат да ходят на фитнес, да има някаква мотивация за живот. Те просто седят и съществуват. Това за мен и за много хора. И предполагам, ти си такъв, който гледаш, не е окей. Защото представи си сега аз, който в момента съм застанал да ти говоря пълни глупости за някои хора преди 6 месеца, да бях започнал да уча ново умение, с което да изкарвам сумати левове. Защото, повярвай ми, не съм аз човека, който да ти говори тези неща в момента, но ще разбереш, че съм бил прав. Защото най-малкото почни да мислиш малко с мозъка си, защото няма да ти навреди. Това е нещо, което само може да ти помогне, защото в днешно време младите хора са глупави, буквално са глупави, защото застава, гледа TikTok по цял ден, гледа Анди Студио, гледа The Boxing Antelope, гледа Йоан Петър, които са буквално смешни. И има някои пичове в YouTube, да не споменавам имена в момента, вие ще си видите, които се правят, че ги хейтат, а те са абсолютно същите като тях. Сметнете до каква степен ме затъпяли. Това, ето къде са стигнали, че Анди Студио да прави бизнес, който предполагам доста голям, защото го имам навсякъде неговите продукти. Но това е само заради малките деца. Буквално след малко ще ви разкажа за как те манипулират хората и просто нека преминем натам, защото... Момиче, може да намерите абсолютно всякакъв мърч в линка в описанието. След като се уверихте, че този детектор на лъжата наистина работи, сега е момента да ви кажа, че той е свободно достъпен и всеки може да си го вземе. Може да си го вземете през специалния ми линк долу в описанието. Добре, за 50 лева 1, 2, 3, x 4 максимум гледам на камбанките. Добре. Ето по този начин те ви манипулират. Погледнете, те ви карат да си купите продукта. Не вас, а децата. Много добре знаем всички, че те са най-лесният начин да накарат някой родител да им купи нещо. Защото и вие сте били малки, и вие знаете, искали сте нещо, вашите родители сте ги питали и те са ви го взимали. За тях буквално това е една лесна реклама да си продават продукта, който не струва за нищо, буквално за нищо, но те го правят нещо вау. Защото нека ви дам пример с тези пичове, които видяхте по-рано. Те да изкарват някакви цветни, изглеждащи много добре продукти, които за децата са много добре изглеждащи, много добре структурирани, но ако вие го погледнете, които сте големи хора вече, няма да си го вземете. Това е техния маркетинг, който те използват. Те използват главно деца, който в днешно време не е добре, защото децата най-много купуват, както казах. Те буквално манипулират детския ум, това, че техният продукт е тука, а той всъщност е тука. Също така, в последно време се появиха много казино стримари, което това вече е абсурдно, защото в днешно време хората могат да достъпят казиното с едно натискане на бутон. И представете си го и да си изгубят цялата заплата и всичките пари за семейство, за сметки, за храна, което е още по-недобре. И допреди няколко месеца имаше реклами на казина по телевизията. Сметнете, някои държави казината са напълно забранени физически и онлайн. Това за мен лично не е окей, защото това да решиш да си сложиш цялата заплата на черно или червено, за мен е too much. А и също тези казино стримери, няма да споменавам кои. Те някои даже не слагат 18 плюс и ги гледат много малки деца. Лично аз съм виждал момче, което беше на възраст около 14 години да играе казино в рейса, мисля, че беше. Сметнете до къде е стигнало обществото, че малките деца да могат да играят казино. Пълно децата манипулират системата, като вземат лична карта на родител или на приятел, няма никакво значение. Си правят акаунт и почват да бутат пари, защото в EasyPay не искат лична карта, като вкарваш пари, само когато взимаш. Което още по-зле, малките деца им дават 10-20 лева за училище, за навън и те всичките пари ги слагат в казиното с цел да изкарат нещо, но това не става толкова лесно. Казиното не е направено от прости хора, че да може да изкараш пари тук и така. И също така казината, много добре знаете, че манипулират техните клиенти с плотчета, с ярки цветове, с детелинки, с леприкони, с всякакви глупости, които грабват окото, което лично за мен вече това е дъното. Така че не искам да задълбочавам чак толкова на тази тема, понеже е много неприятна и нека просто преминем към следващия сегмент. Май ми е свършил пиенето
времето нещо да ми дадеш да пина. А тя е много шугър. Ти си прекалено сладък и затова пиеш без захар някакви неща. В днешното видео ще пробвам 4 Roblox мини игри и... Не ми пука. Аз ще ти дам разрешение да отидеш в туалет. Не съм ти дала позволение. И няма да пикаеш. Не съм ти дала позволение. В същото време много от мъжете почват да стават нежни, по-зле от жените. Питате се как ли? Еми застава, малко е по-нежен. Те почват да не тренират, почват да ги мързи, става, ляга си в тях. Даже не иска да отиде на работа. Представете си колко е изнежнено нашето поколение. Представете си аз, който в момента съм застанал да ви обяснявам какво е добре и какво не е, да не бях започнал, да не бях решил, че искам да се занимавам с бизнес, да не бях решил, че искам да отслабна, понеже аз съм бил супер дебел. Буквално застава мъжа, прибира се, отива, това е окей, няма проблем, всичко ще направя, само на всички останали да им е добре. Ми не, застани, кажи си, така, това на мен не ми е окей. Застани, дай си гледната точка, не дей да се водиш по мнението на другите, защото може ти да имаш едно мнение, обаче друг да ти каже, ми не брат, аз мисля, че това е така, ти кажеш, да, ти си прав, защото моето мнение не струва за нищо, защото си го мисля цял живот това нещо и накрая аз се водя на някой друг акъла. Ми не е така, разберете ме. Това е още по-дълбока тема, защото днешно време повечето мъже са толкова изнежнени, че буквално са по-зле от жените. Има жени, които са по-силни и по-доказани от дадени мъже. Представете си докъде стигна нашето поколение. Като цяло нашето поколение е много зле и то е зле, защото то така си го е направило. Тези хора са решили да са по този начин. Лично според мен, ако решиш, че няма да си така, няма да бъдеш. Аз съм вашия пример, защото аз заставах и казах, не, няма да съм дебел. И за 5 месеца имам такава трансформация, която толкова малко хора са имали, че да не ви обяснявам. Така че не бъдете като тях, бъдете силни. Просто ми обещайте, че ще се борите за абсолютно всичко в този живот. Не на мен, а на вас самите. Така че просто ви моля, не бъдете като тях.